Ето това е входа, по който минава. Така. Вижте мизерията, през която всеки ден тези хора минават. Виждате. Сега да говоря. Да, бе. Имам нужда от кухничка да си направя, нали? Нуждая се, ама не ми стигат финансите. Кажи за име и лете къде готвите. Лете къде се миете. Лете е там вънка, у банята. Там има една мивкичка и там си мием. Нямам възможност да си направя кухничка, да не излизам зимно време и вънка. Много си неудобно е. Нема удобствие. И затова така е положението. Що да правим? Не стигат парите, я.